Драгомиров дойде на трибуната. Драгомиров. Насам вълня наляво, вълна дясно. Веднъж ляво, веднъж дясно. В финалната. Да, ето го ги пижим направо. Значи на вълната и на финалната. Да. Кой става? Старо, когато се поеше вълната. Ако не е същия, все пак трябва да е старо шоу. Окей. За всеки случай. Нататък само решение. На финал ще е. Как на финала? Значи след прехвърлянето на пушките, на финала на изпълнението е акцент. Какво да направим? Вече ще е първени. Няма се стреса. Тук да има да направим 4 удара с тук. Да ги разсеме. На второто няма, те са един срещу друг и се размират. И на този финал. И Да, накрая. на финал. Това е. Сега тогава накрая пак има един момент. Значи още един Или акцент. по-добре накрая ще го направим тази. Значи тук само акцента, те сега имат подхвърляни и клякане, тогава ще направим. Ага. Нали, не се трябва да се хвърля. И сега виж. Сега те завъртат кръви. Така. Първите кляка. Ето. Пам! Ще Вълна. Вълничка бърз. прави да бе. Дум и накрая най-ново. На четвъртия. Ето свърши. Значи 3 удара и на четвъртия На четвъртия, да. силен. Те нали клека първия, клека втория. Да, първи, Да, първи, втори, трети, на най-силно. четвъртия гърми. Повече няма, вече на 5 сети чак. Ако видите и вие някъде е възможност, друга е. Но да не са едни и същи елементи. Да, различни ефекти ще са. Сега тук кой има? Сега внасят знамената, почват да четат за знаме. Добре.